блокира съдебната реформа, защото председателите на комисиите, които трябва да разгледат законите за правосъдната реформа, са от ГЕРБ. И заради това... не идват парите по плана за възстановяване и останалите. И не сте приели закона за физическия фалит и всичко останало, докато бяхте с глобка. Току-що академик Денков казва всички тези неща. За това го няма втория транш по плана. Добре, айде да се държиме сериозно сега. Аз не мога да повярвам, че са казали такова нещо. Имаме запис. Добре, аз не споря с вас, но не мога да повярвам. И просто ще отговоря, че преди 3 години ГЕРБ кара България в най-бялата организация Европейски банков съюз. ГЕРБ кара България в чакалнята на еврозоната и остави абсолютно готов договорен с комисията план за възстановяване. Помня си деня, в която Томислав Дончев го представихме и го вкарахме в парламента. 3 години те бяха министри, премиери, служебни, неслужебни, редовни. Над 20 закона сме приели заедно по плана за възстановяване. Всичко, което Асен Василев даде, всичко сме приели. И сега, когато сме предизборна кампания, след 3 години бездействие, да кажеш, че ГЕРБ са ти виновни, е просто не е сериозно. Така че, кой е казал академик Денков, той да си отговори, защо 3 години бяха в кабинети и само България нямаше план. Напомням, когато на Мицотакис и на Пленкович им дадоха парите, програмата на госпожа Урсула фон дер Лайн беше и България да дадат парите за плана. И тогава вече направиха друго служебно правителство. И до ден днешен няма пари по плана. И сега да кажат, че след като ГЕРБ по никакъв начин не е бил в управление до този момент, ГЕРБ бил виновен, еми, отговарям на вашия въпрос. Не може да има сглобка с хора, които не си дават реална представа за това, което са сътворили, за това, което може да се направи, а търсят по всякакъв начин да се да си прехвърлят вината, собствените вини на някой друг. Бяхте атакуван за Балкански поток, но вчера енергийният министър е дал отговор, че той е напечалва за последните 3 години от 1 милиард 105 милиона лева. Това, което ГЕРБ прави, е българския народ да печели с милиарди. Да е 100% българско, да е 100% на българските данъкоплаци, на българските хора и да печели с милиарди. Господин академик Денков да каже за тези 3 години какво са сътворили, освен да плащат с парите, които завариха, какво построиха, какво направиха, къде инвестираха, за да носи печалба, защото и в газовия хъб в Александрополис. Ние инвестирахме, стана наша собственост. Така да кажат, ние направихме еди какво си. Господин Борисов, току-що беше поискана оставката на Росен Желязков отново от опозицията. Не са доволни от неговото поведение. Как ще гласува ГЕРБ? Има ли основание? Заради вота на недоверие. И ви обвиняват в нова сглобка с ДПС. Дайте да се държиме сериозно. Тут всичко се е разпаднало. Отиваме на избори след 2 дена, смисъл парламента свършва. Да искат оставката на Желязко. И да искат. Искат да дойде друг. Това са просто емоционални изблици на, какво да кажа, не само несигурност, на способност, на слабост. Това са те. Те казаха, че заради ГЕРБ отиваме на избори, защото не гласува на съдебната реформа. Не искате да има съдебна реформа. Това са глупости, бе, госпожо. Това са лъжи, бе. Значи пак ме карате да използвам думи, които не са ми в речника. Айде да кажем неистини. Вадиме записа от техния партиен форум, в който Асен Василев казва, че ние няма да имаме ротация. Ще работят 9 месеца и ще избягат. След това, повтарям, с Асен Василев договорихме кабинет с всички отстъпки от ГЕРБ. Те поискаха и вътрешен министър. Защо го поискаха? Последните седмици стана ясно, защо са го поискали. След това им предложих, за да е стабилно служебното правителство, да станат Асен Василев и Мария Габриел. За да е стабилно. И това не приеха. Що? Кого ще излъжат, че ГЕРБ е виновен?
ще им даде цялата власт 9-10 месеца с 30 депутата ПП. И затова е виновен ГЕРБ, що дадете цялата власт. Затова съм виновен, да. Признавам. Господин Борисов, а как ще коментирате това, че Бойко Рашков не беше изслушан и избяга от комисията от народните представители, които му задаваха въпроси? Бойко Рашков избяга от въпросите на народните представители в комисията за митниците вчера. Не коментирам журналистите, говоря за това, че избяга от народните представители. Всеки депутат има право да постъпва както намери за добре. И ще успее ли Димитър Главчев да се справи и с този си пост на външен министър с оглед изборите, които трябва да се подготвят и зад граница? И това го говорих преди няколко дни. Много е трудно да си служебен премиер без парламентарно мнозинство. Много е трудно. Много е трудно да не си е работил тази работа. Изведнъж да ти се стовари всичко на главата и всички партии да се стараят да са далече от теб. А всъщност цялата отговорност за държавата да стои върху този човек. Който и да е той. Така че това сътворихме като конституция, това имаме. Изключително трудно. Аз не познавам, освен мен и още един-двама, които биха се справили в подобна ситуация. И вие бихте ли оказали някаква подкрепа тогава на Димитър Главчев? В сферата на отбраната, в сферата на енергетиката, пълна подкрепа, защото ние много преди това сме обещали на миньорите. Само да се обърнете на сам към камерите. Еми, какво да направя? Много преди това съм обещал на миньорите, много преди това обещахме на армията, много преди това какво да се направи подкрепата за Украина и затова той може да разчита на пълната ни подкрепа в тези сфери.